Кажи нещо за камерата. Кажи нещо за камерата. Топ камера. Добър ден! Идва ни автовозче. То дойде вече ден, ние малко го поизпуснахме. Няма кой знае колко интересни коли тук. На другия, който ще ни пристигне малко по-късно, той е с 4 коли, обаче пък има един брутален зелен корвет. C7 много готин, наистина, ме много макеф и судар отпред. Сега ще го видим, като дойде. Иначе тук, какво виждаме? Едно GLE или ML, има един Tiguan, 2 секвои, естествено без секвоя не може, едно Чероки и един Кайен. То червен цвят, откъде са го измъкнали? Сега ще ви покажем как се свалят отново, пак. Така че, мен ми е интересен да видя Кайена, защото такъв интересен цвят, вътре салона, предполагам черен. Включваме след малко направо с свалянето на автомобилите. Хвърлям ги време като бачки на маса на улицата, забив погледа каса. Нямам грам милс, брат, аз не прощавам, плюна сянките тук, само слънцето паля. Дишам на сажди, в дроба ми болка, всеки ден битка, не търся утеха. Звъна телефони, но не вдигам на сметка, само на брат, защото той ми е крепост. Разпервам вратите, не чакам покани, парцали говорят с куршуми ги храня. Не идвам с вино, идвам с буря, еби ги курвите гадни, брата до края. Заме с черно, не с стил, а стюша, гледат на криво. Вече, идва си с 2 ключа. Сега ще помпим гумите и го сваляме. Помастилото като подпис, гневен удар. Гледа как падат един по един. Готино. Червен цвят. Интересен цвят. Не идва с кротко, няма компромис, само цената расте. Ако не си с нас, брат, бягай далече. Пари не ме променят, но ми плащат за болка. Всеки трак изстрел, всеки бит като стомана. Мълчи и гледа или влизай в капана, защото тук или си вълк, или ставаш за храна. Айде пак да ви го покажа. Не е нещо страшно, като ремонт ще се оправи. Право е така, пю. Сериозно. Какво стана? Това Чероки не съм ви го показал. Ударя отзад. Това ще се издърпа. Нов капак. Гледам, че долу нямам по генерация и така нататък. Има една лайсна. Това. Някакво по-нисчко изпълнение ми се струва. Вътре, да, по-нисичко е. Ама какво? Кожичка. По-новичко е. Влезнало и на хубава цена, 100%. Чероките също трябва да се дават ток. Естествено е спаднал акумулатор. Гледайте им, че каква стилна рокля сложила, а? Ей! Какво да познаем? От Шин. Откъде? От Шин? Да. 3,80. Не, май беше към 8-9. 9 лева, майна, ще е много добре с 9 лева. Ама иначе очакват сигурност мъжете, чакат да имат кой коли пари, чака рокля от Шин за 3,80, майна. Ай, кажи, ама не е ли така? Добре. Ами, виж сега, аз може да очаквам не покупки от Шин, принципно, от мъжа ми. Да бе, ама не, ти какво предлагаш? Една рокля от Шин, аз не разбрах, че така, не е вярно. Ами то, за лятото, дали ще си купа от Шин или от
Някъде от тук гордо е същата работа. Да, ама има значение мъжът ти дали кара Мерцедес или Голф. Да, ама ти, например, сега като ме видиш, ако не си момиче, няма да си кажеш Таро в очини. Що вече аз почнах да разпознавам парцалките. Наистина. Видяй моята приятелка си ги взема. Браво. Разкриха ни дами, трябва Да, вече. от другаде. Трябва да почна цял Тему. Не, Тему са по-големи куци. Така ли? Пишете долу в коментарите, Шин или Тему, кое е по-качествено. Сега им правим безплатна реклама. Сега Тему ще се свържат с нас за безплатен промокод, там 10%. И ние ще ги предлагаме на клиентите. Аз бих правил реклама само на Шин. Айде, време е да сваляме и чероките. Крачки в мъглата, чувам ехо от минало, нощта ме прегръща, сърцето ми си... Ех, как забравих да иззема клещите, мамо му стара. Тук, освен налягането, сняг. Като мишка нощна смяна, въртя се не спя на върха на покрива. Гледам света, не търся спасение, не вярвам в съдба, сам съм си пътя, не питам кога. Бихме Тесличка. Бати салона, мана. Де? Бял. Опа. Тесла модел 3. Е това. До мен летим без вина, като двама фантома на нощна вълна. Движим се плавно, не бързаме в шума, всеки ход е смисъл, не вярвам на суета, света е студено, римата ми гори, светвам като прожектор, когато кажа зави. Имам стил в очите, имам бит в къвта, играем го чисто, но не давам ръка. Въз е зад мен, тежи като план, всеки куплет е скок, мислиме за капан, шепнат за мен. Фенове ли сте на електрическите автомобили? Аз споделете в коментарите, защото има много различни мнения всеки път. Сега електрическа кола, освен ако не е толкова за града, може би не бих си взел, защото това да трепериш майна, особено лятото, спуснато тематик, да не знаеш къде ще идиш, ми малко да гони станции и така нататък, но всъщност има плюсове, защото излиза много по-икономично, обаче според мен повече са минусите на електрическите автомобили. Искам да разбера и вашето мнение. Идва ред на тежките артилерии, секвоите. За какво толкова ги харесват тия секвои, бе, мамо? Да, вярно, че са здрави, интересни автомобили, екстри имат, газифицират са, комфортни са с дълги пътувания и така нататък, обаче толкова пък много да ги харесват. Между другото има и доста други алтернативи за тия модели. Армадата е един от тях, показали сме ви, може да разгледате в социалните мрежи или тук в YouTube, ако имаме някакъв клип също от автовоза. Армадите също са много хубави. Те там SL изпълнение, стават вече 360 градусови камери, глупости, работи, много интересно. Айде да покажем как ще ги сваляме сега тия кютуци. Интересни автомобилчета. За последните два автовоза имаме 4 докарани. Влизам в режим, няма задна, само напред. Бит мотор с брат, това е движение. Визията пали камери. Оп. Топ. Нищо няма. Сваляме и следващата секвоя. Тя е SR5. Удара е отзад. Ще трябва да се издърпа малко панела. Вътре кафяво салонче. Много интересен. Сега е ред на GL-ето, след това трябва да изчакаме ключар, за да свалим Тигуана, понеже ключа е вътре, а колата е заключена. GL-ето си го сваляме, чакаме Тигуана и чакаме да дойде и другия автовоз, който е с по-малко коли, но по-интересен, заради корвета. Тук искам набързо да се включа и да ви кажа, че ако искате автомобил внос от САЩ, Канада, Европа и така нататък, даваме опция собствено изплащане без скъпяване. Ако искате да е на лизинг, разбира се, то не е лизинг точно, но е просто собствено изплащане без скъпяване. 30% първоначална вноска, равни месечни вноски в период до 23 месеца. Оферти може да разгледате на нашия сайт, както и да се свържете с нас за повече информация. Също и имаме и налични автомобили, може да ги откриете също в сайта. Това е. Айде да продължаваме. Мозъкът, който вижда преди, красие лице, светлина в среди. Веселинов диктува, няма опитай. С деките затваряме с дай пет и питай. Бит мотор с лидер факт не слава. Ние сме причината бранша да се стяга. С дека след сделка стила ние ясен, никой не рискува, щом няма нищо вярно. Ние не сме просто... Са готини автомобилчета. Аз днеска дойдох хубави автомобили. Не са най-интересните, не са най-атрактивните, но пък
С икономия. Айде и втория автовоз дойде. Тук вече са по-интересни автомобилите. Дайте да видим какво има. Първо виждане Cadillac Escalade, дългата база. Много готина джипка, много здрав автомобил, 6.2. Смак долу, перфектен. Еко ръждичка, оправя се. CLS 550 и това чудо, за което ви говорих. C7. Пах ти бруталната задница. Тук имаме едно Porsche 944. Много готино мене. Е така, Поршето и корвета, а? Кое избирате да карате? Аз съм за корветчето. Много ма кефи. Какво ще кажете? Кажете ми, кой модел на корветите харесвате повече? C7 или C8? Искам да разбера, сега ще питам даже и Красито. Краси, кажи сега, нашия корвет ли ти харесва повече или той? Нашия. Що? Защото визията му повече на кеф. Какво те кефи повече в него? Ами лайсни, има повече на вратата, има такава черна лайсна и самият цвят. По-хубав вътре не съм го видяла, ама... Вътре нашия е по-хубав със сигурност. На пръв поглед нашия пак ми харесва повече. Не знам дали се чувам. Тук е микрофон. Не, мен тази визия на корвета ма кефи повече. Другата няма толкова общо с американската, човек. Да, те почнаха там да ми развиват някакви теории, като ламбо, била предницата, дъра-бъра. На кой му по канали изглежда яко? Има ли значение като какво? Просто жени, човек, няма какво да коментираме. Не, цвета и да изглежда хубаво това е. Готине, няма да го караме най-вероятно, защото да го свалим на ход, защото директно с мотокар ще се качва на платформа и се отива при собственик да си го ремонтира. Между другото, интересен факт, който вие не знаете, е, че този корвет е взет със собствено изплащане без скъпяване. Ето, че и за такива коли хората също се възползват от тази услуга, защото знаят, че е много по-добра, отколкото да хвърлиш един куп пари просто за автомобил. Пък е без скъпяване. Бях на нула, без план, без път, сега вървя само всяка крачка къртя. Тръгуве шепнат с фалшиви усмивки, но падат бързо като ефтини връзки. Кой си ти? Брат, погледни ми ръцете, няма аплодисменти, но строят легенди. Няма приказки, само нощи с болка. За малко ма нямаш в офиса, Красито забравила да снима как слиза ето това чудовище. Така че искам сега да ви го покажа малко по-отблизо. Само да видим, би трябва да е отворено. Cadillac. Да ви дарим нещо, така. Вътре е като космос. Бати голямото чудовище, човек. Мен много ма кефат тия автомобили. Тъпото е, че в България няма място къде да ги караш. Иначе ето ги двата титана. Много яко. Кое е по-дълго? Cadillac, естествено. Също и един CLS, който свалихме. 550-ка. Щетата е отзад. Не е много силно ударен, така че е окей. Супер, се оправи бързо. Клиента ще може да си го кара. Вътре. Какво виждаме? Подгреви, обдухвания. Общо взето доста неща. Пак махагончето. Черен CLS. Само трябва да ни джанти, ни стопове и става изрод. Много готин. Сега, тук има малка дилема. Понеже корвета няма да го палим, директно си отива, няма да му чуем хубавия глас. Директно отива при собственика, той се оказа, че имал сервис и сега с Мишо, с мотокара, ще го вземем с мотокара и директно го слагаме на платформата да си кара към София утре сутрин. И като се оправи, той така или иначе ще дойде тук и ще го видим, ще му чуем гласа. Ама иначе е много здрав. Гранд спорт. Но мен ми е мерак също да видя това поршенце. Него ще го сваляме на ход най-вероятно, така че ще може да го видим и отвътре и отвънка, как работи и така нататък. Айде, включвам се, като дойде платформата. Дойде време да свалим и корвета.
Ето му го и удара отпред. Не е нищо фатално за оправяне. Общо взето. Айде, сваляме поршето през това време, в което корвета се мъти как да се сложи. Девет, 4. Се тая. Имаш 4 пръста, давай. Давай. Бабо, давай. Ще слезне. Идеален си, долу. Искаш ли да се качиш? Дай. Да, е тук. Задницата ме. Ей, че електрически джам. Какво пише Bit Motors. Айде, свалят корвета, дайте да видим дали ще стане, дали няма да стане с дълги трупчета. Това беше влога за днес. Дълъг ден с тия два автовоза, направо не знам, разтоварвахме ги 5 часа, сигурно заради тия фиксални проверки и така нататък. Ако искате още такива видеа, може да харесате видеото, може да се абонирате за канала, както и за нашите социални мрежи. Следващия клип.